Процедурата ми по начин на водене е свързана с парламентарния контрол и с това, че се опитвате като председател на Народното събрание, нарушавайки правилника, да ограничавате възможностите на народните представители за парламентарен контрол. Това го правите по стария изпитан метод, не сте първия, който го прави, като измисля всякакви начини, за да не допуска въпроси и питания до министрите, а най-вече до министър-председателя. Опитах се да задам въпрос до министър-председателя за целите пред новото българско правителство и кадровата политика, с която трябва да бъдат осъществени. Очевидно е за какво става дума. Имаме безброй назначения, или поне най-малко 10 мога да изборя аз, които са абсолютно, според мен, скандални в най-мекия смисъл на думата. И беше логично да попитам министър-председателя всъщност какви цели преследва с тези назначения. Според мен питането ми е абсолютно ясно. Нищо непонятно няма в него. Получавам абсолютно отговор, който няма ама нищо общо с правилника на Народното събрание, където ми казвате, че той има право само на 5 минути отговор. Винаги в парламентарния контрол той има право на 5 минути отговор, между другото са повече в питането, отколкото във въпроса. И видите ли, на тези два грандиозни въпроса той няма да може да отговори. Аз съм сигурен, че той няма да може да отговори, но не защото му е малко времето, а защото не иска да отговаря. Тоест, вие в момента се опитвате да прикриете немощта на министър-председателя. И протестирам срещу опитите ви, вече веднъж ограничихте парламентарния контрол от 3 на 2 въпроса. Сега върви далаверката, където всеки път ни връщате въпросите, за да може да зададем и 2 въпроса на седмица. А нашите избиратели, не аз искам да контролирам Бойко Борисов, избирателите искат да го правят и затова имаме парламентарен контрол. Според мен е недопустимо и моля тия неща да не се повтарят. Благодаря ви, уважаеми господин Кутев.